Здравейте хора отново, вие сте от моя канал. И вижте какво стана след съвсем малко време с моите спагети. Те са изядени, само махнах зеленчуците, защото не ми харесват. Аз ви казах. Салфетката я използвах само един път, за да се избърши устата и сега ще стана два пъти. Аз гледам да оставям сока за накрая, защото ми се надува корема и няма място да изям най-важното вечерята, основното вечерята, както го казвате. Няма място и после корема ми се надува и при мен става така, че когато корема ми се надуе, на мен някой път ми се повдига и когато знаете какво ще направи всеки човек, храната излиза но течността остава в корема ни. И да, не си мислете, че това е измишльотина. Не, това е истина, защото лекарката ми го каза, моята лична лекарка. И вече съм си взяла и мога да си пивам сока. И да, благодаря, че някои хора ми харесаха предното видео. И пишете долу в коментарите дали искате да снимам още такива подобни видеа или да снимам за нещо друго. Например, какво има в моята кухня. Ако искате да правя видео какво има в кухнята, дайте палче нагоре на моето видео, а ако не искате, дайте палче надолу. Не, всъщност не дейте. Просто напишете долу в коментарите. И моля ви, напишете го наистина, защото нямам търпение. Чао, до следващото видео!